Okay, let's go. Здравейте, приятели! Тая вечер ще си забъркаме храна. Утре сме село Ясеново, язовир Ясеново. Решихме тази вечер да си подготвим храната. Тук имаме черен дроб, 2 мм. Меката храна имаме още малко, доволни сме от манго. Тук имаме 4 мм, ще сложим съвсем малко да има на това фишмил. Не, и това си е дроб, бе. Браво, добре. Тук, това какво беше? Люта слива. Дай ни другата. Чесън. Не, това е чесън. Имаме и чесън, имаме доста храна, но да имаме не знаем какво ще е с карибата. Уф, леле, как ми реши. Чистичко, брат, а? Хубаво, че имаме парцалче. Решихме от вечерта да си ги забъркаме, за да поеми добре, да попият храната добре. Торнадо, Алдорадо с бустерчи. Пак ми S-Max и реклама ли е това, брат? S-Max. Не е платена. Сладка царевица. Любимо. Утре мисля да съм повече. И тук ще използваме малко четворки за цвят. Пак на Халдорадо. Това го мисля, че. Сложим. Това е черен дроб. Сложим и 4 мм. Много малко. Ето, забъркваме така на сухо. Да се смесят. И увлажняваме. Да, бе. Как е, брато? Брато, още малко си иска водичка. Водичка? Мога да добавяш още малко водичка. Може, бе, имаме водичка. Добре ли? Добре е сега. Мисля, че ще стане работата. Как няма да стане, нали аз я правя, нали си тука, нали ба Тошко нас снима, ако искаш. Добре се получава, както гледам и Да. бива. Добре, черен дроб. 2 и 4 мм. Мисля, това да ми е на метода, с който ще ловя, а другите просто да захранвам, да ги предизвикам. Да, ще сложа малко. Да сложа ли малко от тия? Как мислиш? За цвят или? Не. Трябва малко да се слага, да я казвам, че за да му е пъздъното, да има малко да я прилича рибата. Да я прилича. Само с черен дроб няма да стане. Ама ще сложим към други. Вече сложих, направих си порцията, брат. Да, то метода се личи много хубава захранка си направил колега. Да, мисля това да е на метода ми. Да. Избирам на черен дроб. Да, ето, красота. Люто манго. Забравих си пулверизатора. Шумът е така. Нищо. В бързината. Първата част на това е
готова да попие. Е така ще я притиснем на топка, като украинците. Ще крадем малко техники. Да започнем другата мека. Това беше люто манго. Имаме люто манго, мека храна. Това е люта слива. Интересно. Не съм я използвал. Интересно. Искам да я пробвам. Много искам да я пробвам. Тази мека храна. Любима е тя също. Малко вода. Мека храна. После ще минем задължително от сито. Качество. Какво ще кажеш, колега? Качество. Мира с Есмакс. кафе. Много силен. Помириши. Ако съм един шаран, бих я излапал много бързо. Ето на топка. Ето така. Покажи бат Тошко. Като украинците. По-бързо поема. Пил водата. В тази куфа си забъркаме. Сладка царевица, която ще използвам като шапка. Сладка царевица, бяла. Много хубаво мирише наистина. Наистина мирише много хубаво. Не знам друго какво има. Трябва да видя. Сладка царевица. Като шапка да използвам. Колега, взимах спинявам го тук с черен дроб. Малко исках да му помогна. Благодаря ти, брат. И... Аз да направя тук сладката царевица. Доста вода пи. Утре няма да направя захранки му от мене, достатъчно си има много. И това е. Докато почнем да вкараме тежка захранка. Няма проблем, ще се го използваме, ще си го направим на място в язвера. Да, на място имаме всичко. Забъркаме още едни пилетки. 2 мм лита слива и мед. Нали така пише? Да. Синя слива, т.е. Да. Интересно, не? Това беше много интересна храна, защото не бях я виждал. Не съм чул за нея. Как е тази храна, брат? Готова ли за сито? Готово. Добре. Започвам да направим го вече. Това вече за хранката. Минаваме от сито. Готов ли си там, брат? Готов ли си? Да. Добре. Сладка царевица. Мека. Която ще използвам за шапка. Така трябва да изглежда. Като я минете от сито вече, тя си отделя своя кислород.
И става хубава, мека, пухкава. Ще минем храната от ситото сега. Да вкараме малко кислород, да стане мека, хубава, пухкава. Това какво беше, братко? Царевица. Не. Сладката царевица е там. Това е... Люто манго ли? Какво беше? Манго, да. Да. Нещо такова беше. Моето лютото манго, бе. Какво ще ги правим с тази храна? Не знам. Те да си помислят шаранти, ние да им помислим, че утре ще ги разкъсваме. Има някакви частици. Какви са, не знам. Здрасти. Вече сме на езерото. Да, красота. Разпънахме багажа. Да видим как е станала храната. Това да разпънем царевицата лапка. Да. Царевичката е добре. Даже е перфектна. Запазила си влажността. Как са в момента? Тук е пилета. Даже искам малко да намажня. Ще намажим, имаме време. Часът е? Часът е, сега ще кажа. Колко е часа? 10 часа. Там някъде. Много ми пада микрофона. Ето така ще го използвам. Да. Това е черния дроб, нали? Да. Това беше черния дроб. Ска навлажни, Ани. Тя иска наистина хубаво. Още Аз малко тази навлажих малко. иска. Мангото. Нали? Да. Затова някаква храна. Да. Като цяло имаме още малко за разпълни. Е, там има фунакче още. Тук. Да, това мисля, беше, че нали? люта слива с Люта мед слива, да. и това. Да, и тя иска още наваляни, Да. но станаха добре пилетите, наистина са добре. За И първи път ги правя също вечер. имаме един удар от бата Антон. Да. Антончо изкара. Аз му дадаха малко преднина на него, защото ще видим в края. Това ли? Айде, батко, първия удар. Извинявайте, че ни включихме как се настаняваме и как правим. Ето. Първия удар на бата Антон. Антон, дай го да се записва с първото това. Браво. Евалла, брат. Евалла. Ай, ти скачи, Това не мога да точно. Айде. Това не да скачаме, брат. Хубаво ми е шаран. Ева. Моето момче извика и татко си. Той може да е дядото, той може да е генерал на рибици. Айде, брат. Айде, сме. спомни живарник. А? Айде, момчета, почваме да спъним живарника. Айде, пускам я та. Следващата. Пускам я тази. Следващата. Давай пускай. Ти не си спъна нещата. Айде. Виж какво става. Айде. Бати Тошко с резултат. Втори. Втори, да. С малкия каракуда се записвам. Няма значение. Втора, брат. Чакай. Пъзи се беше, беби. Виж, нямах време да такова, да си правя Да. другата. Двойно да. Браво. Браво. Дай да съм. 2-3. Резултата е 2.
става, бе, брат? брат. Какво е това, бе? Не го напой сега. Ето майстор Тодор. Това е за пускане, бе. Няма да го взема. Пускай го. Това е малък беби. Който са по-големи. Тя се гър. Какво не мога? Не, трябва да... Здравейте, дами и господа. Сега изкарахме 3-4 каракутки. Там колегата господин и Антон. И чакаме. Ето, бай Антон, още една малка каракутка. Изравня резултата 4 на 4. На 0. 4 на 0 на 0. 4 на 0 на 4. Да, нали това ли? Ти давайте. Я шале, бататоре. Браво. Колко станахме, Антончев? Води. 6 на 7. 7 на 7. Не ли? Да. Ама това много голямо хвана. Ари да, това ще го считаме за 2. Покажи се, бе. Ето, бат пинката, той се включва в играта. О, колко хубаво шаранче. Браво. Професионалист. Ака! Я го изкарай да те снимаме, бе. Аре, бат Пинка. Давай да покажем резултатите. Браво. Я бе, Пина. Ака точно пред камерата застана, брат. Хубава каракута, бе. Добре. Включваме се от язовира. Нямаме време да си правим клипчета, защото има наистина хубав риболов. Малко времето е лошо, има вятър, не знам дали ще се чува. Село Ясен. Красота. Красота, има улов. Изкарахме около... Всеки изкара по 12-13 рибки. Красота. Като има рибка, пак ще се включва. Се отиваме вече, ще скараме, ще направим една снимка яко. Ето. Гоша? Здрасти, за днес приключихме ясен улов с мой приятел.
Да, точно. Айде, Влада. Айде, брат, давай си грабим. Давай си грабим шаранки, брат. Това е рекорд, момчета. Рекорд. Това е хубаво. Това ни лува за днеска. Има много малки дет ги пуснахме. Има, да, аз особено пускам всички малки. Всички малки сме Да, пуснали. аз съм пускал всички Са малки. по-големи. Да. Ще си вземем някои малки. Наши приятели искат да ядат. Дай да пускаме. Айде. Това е за нас. Приятел, какво ще кажеш? Абонирайте се за моя канал и за приятел ми канал се абонирайте. И аз малко ти подписка. Той ма ступи, ама и съм изкарал най-хубавата майка. Да, той изкара най-голямата риба. Най-хубавата майка, дай, кажи. сепи тука. Покажи, тази е най-голямата. Ето. Бата Антония изкара, тази изкара. Това си е А най-голямата. другите, аз ви изкара. И какво? Не пъргай каракуличи, брат.